Здравейте, уважаеми зрители! Хората могат да бъдат разделени условно на два вида. Такива, които са обърнати главно към материалното и други към по-скоро духовното. Това, разбира се отразява и на писането, и на четенето, което пък означава, че рефлектира и върху книгоиздаването. Тази вечер ще ви представя две книги с хора, които са свързани с тях. Първата е действително обърната по-скоро към материалното. След малко ще разберете защо съм се спрял на нея. Това е световният бестселър с автор Витолд Гадомски Лешек Балцерович. Всички знаят кой е Лешек Балцерович. Защо е важна за нас тази книга? Важна е, защото, за съжаление, това е нещо като увертюра на разговора, който след малко ще започнем. И ние просто и да искаме, няма как да напишем книга, подобна на тази, защото нямаме такъв герой, за съжаление. Такъв ни беше прехода, такава беше и предисторията на българския преход. Много малко общото, пак казвам, за съжаление, с това, което се случваше и случва в Полша. Втората книга е написана от една млада писателка и преводачка и е посветена на Индия. Казва се точно така Индия, малкият Тибет, от Хималаите до пустинята. Приятно ми е сега да кажа добър вечер на колегата, журналист, но и издател от издателска къща МАК, Калин Манолов. Добър вечер. Много интересна книга, ето сега ще я покажем. Аз съм, по-близките ми знаят, съм сантиментално свързан с Полша. Значи ще казвате в нашия разговор неща от личния си житейски. Включително и с полската политика, политици, техните елити от втората половина на 70-те и началото на 80-те години, когато много ми се искаше да споделям тук в София, че и там уж е социализъм, нали, както и тук, обаче едни други хора срещах и говорех, и те ми говореха. Съвсем определено са други хора поляците. Аз също имам един студентски спомен от Полша, 81 или 2 година вече беше въведено военното положение. Да, от декември 81. И един много интересен полски преподавател, това може би е в някакъв смисъл добро начало на разговора ни. В компания, ние бяхме студенти, той преподавател и с негови студенти нарисува една много, как да кажа, може би за него и за поляците, така, разбираща се от само себе си, но много ме впечатли нещо като карикатура. Почна да рисува един кон, един техен хусар с сабя напред, нали, извадена, след което нарисува отдолу под коня на детските дървени кончета, това, което се люлее, нали. Да се люшка. Да, цялата история, нали, храбрия войник, който само понтира. Друго чувство за хумор. Друго чувство за хумор. Обаче и друго чувство за свобода, както и за сарказъм. Аз си спомням, че поляците излизаха, десетки милиони хора излизаха вечер на улиците, точно в този час, който започваха техните централни новини, тяхното по света и у нас, след веднага въвеждане на военното положение. За да не гледат телевизия? За да покажат, че не вярват на пропагандата. Значи, в книгата се описват последните не дори 20-30 и малко повече години от историята на Полша, макар че акцента, разбира се, е върху дейността на Балцерович като вице-премиер и заместник, вице-премиер и финансов министър в 3 правителства. Двете първи след падането на комунизма на Мазовецки и след това 7 години по-късно в 3-то правителство, където всъщност започва да прави данъчната реформа в Полша. Първите две той прави така наречения шоков преход. Той е бащата на шоковата терапия. Аз не съм много сигурен дали всички българи знаят, особено по-младите, кой е Лешек Балцерович. Питах преди месец една млада икономистка на 26-7 години, тя не знаеше. Не знае. Но Лешек Балцерович е символ. Лешек Балцерович е легенда, бих казал, особено за хората, които излизахме от комунизма, след като го бяхме живели, кой по-дълго, кой по-кратко, защото той всъщност той направи от рибената супа аквариум с рибки отново.
Това, което никой не беше успял да направи. Той показа как може от комунизма да се преходи към един нормален обществен строй, капитализма. Това е книга за полския път към капитализма. Тази книга, прекрасно написана, изключително увлекателна, динамична, в някакъв смисъл даже така с интрига, от първо лице, защото автор Витолд Гадомски е много близък, може би неприятел, но сподвижник на Лешек Балцерович. Аз имах усещане да го четох, че той всъщност е бил физически на някои от сцените, които описва, особено в началото, когато за първи път приятел се обажда на Балцерович 1989 година и му казва, че премиера Мазовецки би искал да се види с него. Балцерович вече... Това е през нощта. Да. Това е истина, да, така е. И той тича през нощта да се съветва с роднините си. Да. Накрая решава, въпреки че волята на съпругата му е била той вече да си има гледа ръката и да си отива професор в Лондон. Точно така, добра работа в Лондонския университет, но все пак чувството, не знам дали за дълг или по-скоро за мисия надделява Балцерович, защото той знае, че е човек с мисия. Той знае, че в някакъв момент всичко това, което е правил през целия си живот, ще успее да го осъществи, защото още в края на 70-те години, заедно с свои колеги от различни научни институти, той прави един опит така за програма за смекчаване на ефектите от комунизма, нека го кажем така. Това е точно 10 години преди промяната. Да, за икономическа реформа. Тук трябва да отбележим между другото, защото още пък по-малко българи знаят, че всъщност Полша промяната не започна с свалянето на техния Тодор Живков, нали, Ярузелски, ами си започна с това, че просто опозицията си спечели, демократичната опозиция си спечели изборите още 89-та, началото на 80-та. Да, но това беше преди падането на Берлинската стена. Нали? Тоест, това доказва, че Берлинската стена не е май задължително знака за всички останали. Полша започва още 70-та година с корабостроителството в Данск. Демократа Мазовецки става премиер с избори. Да. Да кажем, дори 68 година във Варшавската политехника има същите събития. И техните комунисти не тръгват да ги мачкат с танкове и не викат руснаците, обаче както в Чехия стана. 81 година Ярузелски направи нещо подобно. Все пак, не викна руснаците, да, но то си имаше достатъчно не го много. Да, тогава всъщност очевидно беше, че в обществото има такова енергия, такова настроение за смяна на системата, че Ярузелски беше вече демодел. Очевидно той всъщност подава доброволна оставка като президент, преди да му е свършил мандат. Но това са едни подробности, които хората, които биха прочели книгата, ще разберат. Аз бих искал малко да направим по-скоро паралелите между полски и българския превод, защото те се налагат от само себе си. Това е най-полезно за нас. Да. Това е нещо, което наистина ми се струва, че има смисъл да се направи, особено 20 години след падането на комунизма. Тази година е кръгогодишнина, и то между страната, която посочи пътя на всички, Полша, чрез Балцерович, не само чрез него, разбира се, но той ги олицетворяваше тази промяна за цяла Източна Европа, и България, която най-малко направи. България е спомената един път в тази книга. И то в цитат от Балцерович, който казва: вижте какво се случваше в България и Украина, които отказаха да направят реформите. Така че в много голяма степен ние сме... лошия пример не знам, но направили реформите, каквито сме направили до момента и както сме ги направили по най-лошия възможен начин. Вероятно на Балцерович за правене реформа е следното. Реформа се прави по два начина. Бързо или много бързо. Много бързо. Той е направил полската за 111 дни. Да. От есента на 89-та година до февруари някъде. 90-та година. 10 закона се приемат на конвейер, буквално бихме казали, в полския парламент, където има едно мнозинство на съгласието. Практически всичко, което идва от Министерския съвет и специално от Финансовото министерство, минава без дори някакво обсъждане. Президента подписва, все още Ярузелски, подписва часове преди Нова година пакета закони, с който всъщност започва полския преход. Това дава възможност после Полша да сключи споразумение с Международния валутен фонд, да вземе кредити и да започне истинската реформа. И това е благодарение на волята на един човек, който е попаднал в точното време, на точното място и знае какво може да направи. Той е най-подготвеният човек в Полша през тези години да направи тази реформа.
Със сигурност е имал много грешки, той самия не ги крие, признава, че е грешал, но в същото време държи да се дава сметка за ситуацията, в която са взимани тези решения. Между другото, той научава от Юрозелски, който е военен, разбира се, нещо много, много ценно и сам го подчертава. По-добре да вземете бързо едно неправилно решение, отколкото да отлагате дълго каквото и да е решение, защото после нещата стават все по-сложни. Когато се говори за реформа, това всъщност означава, че когато отлагате реформата, вие давате време на всички групи за натиск, на всички корпоративни интереси да се обединят срещу вас, да ви попречат, да я отклонят, да я спрат, да я обезмислят. Всичко, което се случваше в България през тези години. И то доста дълго време. Продължава и сега, смея да твърдя. Така че полския преход е нещо като изход, библейския изход, изход от робството. Българския, аз не знам даже каква метафора да му измисля. То е едно безкрайно лутане в някакъв смисъл. Нашия преход? Да, нашия преход. То е агония с неизвестен край. Да. Агонията има един единствен възможен край. Не бих искал чак толкова да стават чудеса, това е предвид. Човек като Белцерович обаче дори в такива ситуации не се отчаива. За него да има дори 1% шанс нещо да се направи, трябва да се опита. И той е всъщност най-западно мислещия политик в Полша. Чувства този славянски песимизъм на всички тия доводи, това не може да стане. Действа по най-високите морални стандарти на западното общество и това му е проблем в Полша, както е проблем на много малкото български политици, които през тези години се опитваха да правят нещо подобно, да държат някакъв морален стандарт. Цялата ситуация в Полша, както е описана в книгата, обаче много напомня България все пак. И особено с политическия театър. С това ярко и картинно, бих казал, описание на интригите, на ударите под кръста, особено срещу Белцерович лично, когато засяга интереси на синдикати, на леви партии, на популисти и така нататък. Той е нещо като самотния шериф, който винаги може да очаква изстрел в гърба. Така че всъщност неговото вицепремиерстване на 3 пъти е изключително стресово. Той дори в края на 90-та година буквално се срива за момент. Но така или иначе е човек с изключителна воля, който е много целеустроен, много целенасочен. Той също така е важно да се каже, не вярва в колективната мъдрост на народа. Смята, че когато един политик знае какво иска, има аргументите да го докаже, че е прав в това, което иска, трябва да устоява мнението си, трябва да го наложи на останали. Той смята, че с рационални аргументи винаги може да убеди в правотата на икономическите решения всеки. Просто трябва добре да се обясни. Това, разбира се, е илюзия специално за политиката, където има много ирационален елемент, който хора като Белцерович не отчитат. За него, като чуш на театъра, значението няма значение жест, позата, театралните ефекти, които търсят повечето политици, включително и полски, ще се убедят читателите на тази книга. Така че в някакъв смисъл е бяла врана. И тук ми хрумва асоциацията. Бялата врана с орден Бял орел, обаче, защото това е най-високото полско отличие. Сега в момента, между другото, Белцерович е член на тази група експертна към Европейския съюз, която мисли начини за изход от кризата. Така че продължава да бъде много активен в икономическите си. Той е сравнително млад човек, още сега скоро навърши 60 години. 62, ако не се лъжа някъде. Това, което на мене ми направи впечатление и много се замислих и не знаех преди, докато не ми подарихте тази книга, е, че всъщност той е бил член на Полската обединена работническа партия, комунисти, и също марксисти. Значи, той се променя, той не произлиза от дисидентските среди. Работил дори в полското АОНСО, така наречено, в института по важните проблеми на марксизма и ленинизма. И пак от прагматизъм. Значи той е разсъждавал последния начин. Ето тази еволюция е важна, защото показва, че
макар и комунист и стъпил на едно грешно учение, не си обречен, ако продължаваш да мислиш. Значи Което в България някакси не се получи. Той скъсва с кейнсианството след следването си в Съединените щати. Той има MBA още 80-та година от университета в Съединените щати. И там разбира колко всъщност това мислене, което минава за дисидентско в Полша, пък и в цяла Източна Европа, е практически нереалистично да се мисли, че е бъдещето на една страна, каквато е Полша, особено тогава, когато все още комунизма е силен, никой не си представя, че може да падне 80-81 година. Но така или иначе, Балцерович е символ, но и той е много мразен, много остро критикуван. Част от полската политическа класа, особено от тази в лявото пространство и синдикатите, е направила кариера с лозунга Балцерович да си ходи. И в същото време един човек, който е органично чужд на политиката, както се прави включително и в България, разбира, че не може да наложи идеите си без политическа подкрепа, без да има инструментите, неговите идеи да се превърнат в закони, и с много колебания оглавява една от полските партии, Съюза на свободата, след като приключва третия му вице-премиерски мандат 97-8 година. Избран е за депутат. Прави тази либерална формация. Да. Той не я прави. Той всъщност се кандидатира за председател. Да, и го избират. И го избират и благодарение на него и на неговото лидерство тази партия влиза в тройна коалиция след изборите в Полша през това време. Много крехка коалиция, която, разбира се, така е в някакъв смисъл и края на политическата кариера на Балцерович, тъй като той 2000 година се оттегля от политиката и става председател, т.е. управител на Полската народна банка. До 2008 година беше управител на Полската народна банка. Така че има една много такава тънка червена нишка в целия негов живот, в цялата негова дейност, и тя не само в икономически план, смисъл, той разбира се е икономист, но много принципен човек, много целеустремен, много прагматичен, безкомпромисен в доста голяма степен, но в същото време поддаващ се на убеждаване. Тоест, той може да си признае грешка или да приеме чуждо решение, ако е добре аргументирано. Нещо, което противоречи в някакъв смисъл на черния му публичен образ. Много интересно, че всъщност неговия образ е странен поради вътре в един и същи индивид битуването на пръв поглед несъвместими качества. Значи той е хем един човек с много могъщ интелект, а хем също време е изключително открит и прозрачен. Спомняме си, като той отива при Мазовецки и всъщност за един ден се взима решението. Да. Той първото, което му казва, само че аз имам проблем. И си казва, аз съм бил член на Полската работническа партия, аз така, работил в тяхното АНСУ. Тоест той не започва с активите и с предимствата си, което изключително добро впечатление ми направи на мене. Второ, той няма такива помпозни политически речи. Той е един човек затворен. Той мрази публичност, не ходи на такива фанфарни събития, шумни приеми, рождени дни и така нататък. Всичко това изглежда него... И не си е направил палат, като доста български политици. И това нещо изглежда го гнуси. Той е семейен човек. Разбира се. Значи изповяда така най-високите ценности на семейството. И въобще не прилича на никой друг по света. Колкото до това, което казахте, че не може колективните решения да се налагат и политика, ако истински, трябва прагматично да действа. Си спомням за Лудвиг Ерхард е бил в подобни ситуации. Между другото, един от бащите на японската реформа, Сабуро Окита също. Мазовецки, който е премиера, поканил Балцерович в правителството, всъщност търси Ерхард. Търси полски Ерхард. И го намира в то даже в книгата е отбелязано точно това нещо. Точно този паралел направи. Само, че Балцерович успя да направи много по-бързо това, което е Ерхард. Разбира се, в друга историческа ситуация... Пак казвам, нещата в Полша през това време са такива, че освен, че има драстична нужда от реформа, която има всички комунистически страни, там има и условията подобна реформа се стои. Има обществената подкрепа, генерирана почти десетилетия от остри интелектуални спорове
включително вътре в самата комунистическа партия, която далеч не е толкова сталинизирана и закостенява, каквато беше БКП до самия си край, и в която всъщност са се водели доста остри идеологически диспути. Всъщност членове на Солидарност са били дори членове на ЦК на ПОРП, което е, нали, както по едно време 90-те години в България. Поне 90-те. Реално има многопартийна система. Мазовецки идва от едни среди, които са диаметрално противоположни на марксистско-ленинската догма. Но някои хора в България ходеха с по две книжки на БСП и на СДС 90-та година от джоба. И в зависимост от кого срещнат. Да, така беше. За съжаление. Значи искам само да кажа, че всъщност премиерата на тази книга, която ще стои на 29 юни в БАН, в голямата зала от 19 часа, е част от програмата на 29 юни в БАН. Да, от 19 часа в БАН. Трябва тук да благодаря първо на Полското посолство и на Полски институт, които направиха възможно това посещение и подкрепиха книгата, на Овергаз, който също я подкрепи финансово, на Роман Маевски, член на Българското общество за вина свобода, което организира една дискусия сега, нали, да каже кога, къде, какво има. От 16 часа в Полски институт на 30. Полски институт се намира на Веслец 12, в която ще участва професор Балцерович. Темата е преходът като изход. Ще направим едни паралели между полски и български преход. А преди това в 11 часа в Шератон ще има публична лекция на професор Балцерович на 30 юни. А на 29 няма да бъде на представянето на книгата? Не, ще бъде как? Ще бъде? Разбира се. Значи премиерата е направо за 30 разказвате програмата. Не, аз мисля, че... Аз мисля, че ще има голяма навалица отпред и дано наистина да има много хора. В моята глава, нали, ще се разбира от само себе си, че човека идва за книгата, но не всички. Това ще се превърне едно от големите събития на годината. Дай Боже, много се надявам. Балцерович вероятно е човек, който би могъл да хвърли камък дори в българско блато, както пък Джефри Ван Орден казваше преди време, пълно с алигатори за част от българските политици, но да видим, не знам. Много ни е така застояла водата в политиката. Трудно се променят някои неща. Ще ви задам един въпрос, имайки предвид, че познавате доста така от играчите, така условно да ги наречем в тази страна. Очевидно ние сме в един етап, който нищо общо вече няма с първия ден, в който Балцерович става вице-премиер и започва реформата и я довършва за 111 дена. Но възможно ли е все пак в сравнително кратък срок, според вас, питам и вече и като журналист, и като наблюдател и експерт, все пак едно такова чудо да се случи в България? Имайки предвид, че очевидно сме вървели по много грешни пътища до сега. Не само в икономиката. Чудо в лицето на една личност, която да съчетае качества, каквито има Балцерович, и да попадне в времето и мястото, където трябва да бъде, аз откровено казано не очаквам. Това са неповторими исторически моменти. Те не се случват случайно там, където са се случили, според мене. Ако е могло да се случи в България, щеше да се случи в България. Това, което в България трябва да се случи, то не е чудо, е просто да се управлява некорумпирано и компетентно. От когото и да било. Не виждам в сега очертаващите се кандидат премиери и министри такъв човек. Нито Бойко Борисов, нито Иван Костов, нито Станишев, пък да не говорим. Нали. Затова си мисля, че ако трябва да търсим паралели в повторения на ситуации, което не е най-коректното нещо от историческа гледна точка, по-скоро си мисля, че някой наистина с експертни качества, но с политическа подкрепа би могъл да свърши мръсната работа в следващите поне година-две от българската история, защото хич не завиждам на следващия премиер и на следващото правителство. И аз не завиждам. И аз си мисля, че много от българските политици в момента някакси играят за победа, ма гледат да не е много голяма. Някак си усещат колко трудно ще бъде и се опитват
някак да си поставят нещата така, че поради фрагментарността на парламента и на възможността да се състави стабилно бъдещо правителство, която се прогнозира тази нестабилност от повечето наблюдатели, пък и от самите политици, вече някакси да оправдаят възможността да има повече или по-малко експертен, не само кабинет. Искат да направят едно управление, едно правителство, което да е нещо като дружество с ограничена отговорност. Да не поемат максимално отговорност индивидуално, да, значи българския паралел... и при нужда да я разхвърлят пак и всъщност да се стигне до една колективна отговорност. Точно така. Сигурно нищо няма да е напълно идеално. Българския паралел в този случай веднага правителството на Димитър Попов 90-та, края на 90-та, 91 година, но аз не мисля, че точно такъв вариант ще се повтори. Някакси нещата са доста различни вече. Но със сигурност трябва да има много повече самоконтрол, защото гражданския контрол и контрол от Европа някакси аз вече почнах да не му вярвам в ефективността. И не е изключено, говори се, разбира се, много неща се говорят, но че следващия премиер няма да бъде политик, аз все повече се убеждавам. Ще бъде някакъв удобен... Имена се въртят, сега не знам. Твърде рано. Ние говорим. Добре, нека в заключение пак да повторим, защото това наистина ще е голямо събитие и вълнуващо не само за икономисти. На 29-ти в салона на БАН от 19 часа е представянето на книгата, а на 30... Балцерович ще раздава автографи и ще отговаря на въпроси. На 30 сутринта, 11 часа в Шератон има публична лекция, а от 16 часа в Полски институт на 30 пак юни ще има дискусия с негово участие. Добре, благодаря колега Манолов. Уважаеми зрители, който си вземе тази книга, дори да не е икономист, най-малкото ще разбере какво не сме направили ние за тези 20 години, за съжаление. Има и други неща, които ще научите, ако се заинтересувате наистина и прочетете всъщност защо Лешек Балцерович е Лешек Балцерович. Това е един синтез между репортаж, биография и популярен учебник по економикс. И тук за последно все пак да не забравя, много благодаря и на преводачката Деси Попов, която чудесно преведе книгата. Тя освен всичко е икономически журналист и цялата терминология това е много помага коректно. В материята. Вътре. Добре, ние продължаваме след броени секунди с Вяра Тимчева, която ще ви разкаже за това как се пише книга за Индия и Малкия Тибет. Продължаваме с Вяра Тимчева, която е родена в Берковица, учила е журналистика в Софийския университет, а после световна литература и комуникации във Франция, в Нант и Бордо. Има издадени 2 книги от парижкото издателство Арматан и е защитила докторат на тема "Образът на магьосника в приказната литература". В момента работи като преводач, много обича да пътува. Била е в Индия, Шри-Ланка, Гвиана, Канада, Ливан, Южна Африка и други. Вярва много, че човек има щастлива звезда, която го чака да я забележи и да повярва в нея. Виждате сега съвсем наскоро издадената книга, която ще ви представим сега, на издателство Дамян Няков. Вижда ли се добре? Така. Индия и Малкия Тибет от Хималаите до пустинята. Вижте какво хубаво индийско бебенце отпред, с черни очички. Така, ето виждате вече и самата Вяра Тимчева, която, както чухте преди малко от краткото представяне, е човек с разностранни интереси. Добър вечер. Добър вечер. Как така човек от любовта си към френската литература, към журналистиката, към комуникациите, изведнъж скача в един съвършенно различен свят? Всеки знае, дори без да е имал специално отношение, каквото е Индия, Малкия Тибет, едни различни хора с друга духовност, друга култура. Това авантюра ли е, случайно ли става или беше така нещо планирано с сценарий? Мисля, че аз много обичам пътешествията, винаги много съм ги обичала. Това е ясно. И когато имам възможност да тръгна за някъде, просто тръгвам. Понеже мой близък приятел тръгна за Индия, аз просто използвах възможността да замина с него.
10 дена преди пътуването разбрах, че ще пътувам, взех си билет и заминах. Без предварителна организация, да. Но идеята за тази книга нямаше никаква, нали? Не. Просто отивате някъде. Да. И за колко време тръгнахте? Аз тръгнах с еднопосочен билет. Аха. И бях решила да остана 1 месец. И в последствие останах 3 месеца. И за това време се натрупаха впечатления и бележки и снимки за тази книга. Идеята за книгата се роди 3 месеца след завръщането от пътуването. А не още там? Не, в никакъв случай. А как се възпроизвежда това доста сериозно нещо, ако човек не е живял с мисълта, че ще прави книга? Много впечатление. Бележки водихте ли си? Водих бележки за имената на местата, които посещавахме, за имената на хората, които виждахме. Водех някакви бегли бележки, но наистина не съм имала намерение да пиша книга в никой момент по време на пътуването. А откъде точно минахте през Индия? На кои места бяхте? Значи аз... Хората обичат да им се говори за екзотика, въпреки че не могат да си представят всъщност какво точно ще видят. Значи приятелят ми предложи да замина, той вече беше там. И аз тръгнах да си търся билет по интернет и видях, че има някакво страхотно намаление на авиокомпанията на Шри-Ланка. И си взех билет съответно от Париж за Коломбо. И след това, като започнах да търся за държавата, видях, че всъщност там има война и ми стана ясно защо билетите са били така намалени. Да. И останах 14 часа там, бях си взела екскурзовод. Наистина имаше военни барикади и вие знаете, сега доста актуални събития се случват в Шри-Ланка. Така видях ги на място. Беше малко тягостно, същевременно държавата е страшно красива, с невероятна природа и просто има един такъв контраст между красотата на природата и това, което става с хората там. От Шри-Ланка си взех самолет за Бангалор и пътуването започна от южната част на Индия за мен. 2 седмици пътувахме из южната част на Индия, след това... Отдолу нагоре? Оттръгнах от Бангалор към най-южната точка, фактически. Да. И след това заминахме с самолет за Делхи и оттам за Хималайте, защото имаше конференция на Далай Лама, която не искахме да пропуснем. Хванахте ли? Хванахме я. 14-дневна конференция имаше и останахме 1 месец в Хималайте. Запознахме се с много интересни хора и всичко, което беше свързано с Тибет в Дарамсала, където е резиденцията на Далай Лама, където се намира държавния оракул, където са членовете на тибетското правителство в заточение. Има много манастири, има много училища. Беше страшно интересно. Тук трябва да поясним за тези наши зрители, които не знаят, че всъщност те нямат право да влезат в Тибет, защото там е китайска територия, нали? Всъщност Тибет вече се намира в Дарамсала и в хималайската част на Индия. Никога да не забравяме, че все пак хората не са длъжни да знаят предварително всичките тези неща. Разбира се. И добре, когато един човек, който никога не се е докосвал до този свят, влезе в него, освен природата, той наблюдава и хората. Кое е така според вас първоначално ви се стори различно в хората? Защото много се говори за това, че хората имат различна духовност, че в тази страна, дори най-обикновеният човек има един друг мироглед, едно друго възприятие, една друга нагласа. И понякога за това се говори с известна тъга, защо ние не сме такива. Спомням си още преди много години една моя колежка, много известна българска журналистка, като се върна с първия си филм и каза, най-важното е, че те се научили да живеят заедно. Да. Дали е така? Да, според мен е така. Когато за първи път попаднах на индийска територия, това, което ми направи огромно впечатление, беше просто купищата хора, купищата превозни средства. Беше едно сякаш постоянно състояние на стрес, да речеме. И това, което очудваше, беше пълната липса на стрес у хората. Значи имаше тълпи навсякъде, беше страшно шумно, всички бяха забързани, цареше суматоха и въпреки това индийците са спокойни, са ведри, някак си са като че ли имат доверие. Просто... Това наистина... не ги изнервя? Не. И не се настроят един срещу друг? Не, като върви из нашите улици, просто виждам намръщени лица, някак всеки е забързан, никой не забелязва другите. Не трябва и да се глобализира, разбира се, но... Това дали има връзка с традиционните изповедания, нали, хиндуизма, будизма, нали? Че те просто се учат от малки да са толерантни? Вижте... Или че няма нужда да се правят големи планове и всичко трябва да се приема така, както върви срещу тебе?
Вижте, да речем, статуите на Буда или статуите на индийски или тибетски или будистки, да речем, статуи, те са отпуснати, щастливи, с една усмивка, така с едни дебели коремчета, които показват благополучие. Пухкавки такива ни. Значи при нас е по-скоро заложено, за съжаление, за, как да кажа, нашите са скетични, така, измъчени. скръп, повече мъченици. И мисля, че това също казва влияние, за съжаление. Е така. Да. Да, ако не е страдал, няма как да стане светец. Ако не е всъщност светец, няма да го почитаме. Всъщност има, избрали сме някакъв път, който не е необходимо да минаваме през него. Мисля, че може да се достигне и до някакво щастие, без да се минава непременно през страдание, но в нашата култура просто сме избрали този път и вървим по него. И мисля, че това оказва доста сериозно влияние върху светогледа на хората. И добре, в малкия Тибет, кое е така според вас най-важното, най-ценното познание, от което успяхте да хванете и да разберете от всички послания, които вероятно са били отправени към вас? Отива белия човек от Европа, живял в България, живял във Франция, яде кюфтета и така нататък. И хоп, отива там. Като млад човек, какво разбрахте, че до този момент не сте знаела и ви е липсвало? Ами едно разбиране, че не знам как да го кажа, че всички сме едно, че няма врагове, че никой не ни върши зло, че не можем да подходим към никого, дори да е нашественик, дори да потъпква страната ни като към враг. Трябва да подходим към него като човек, който търси същото нещо като нас, т.е. щастие. Всички търсим едно и също нещо. Това не е ли по-скоро философия, не религия? Да, това е философия. Аз също го предпочитам да го приемам като философия повече. С религиозната страна на будизма не съм по-малко запозната или повече не искам да я видя сякаш. По-ми е лесно да го приема като философия, наистина. На мен специално. И то трудно би се появил тук човек с чак такава претенция, защото според мен, за да осъзнаеш тези неща, трябва да живееш по този начин. Може би в един момент живота се променя по този начин, когато го видиш или малко го осъзнаеш. Значи... Но това е нещо реално, нещо, което човек може да разбере, независимо от това, че идва от друг свят. Това е нещо, което може да почувства. Не бих казал, че може да го разбере. Не идва с разбиране, но просто го вижда. Вижда хора, които от тях няма идея за отмъщение, да речем, или няма страх, или има някакво доверие в Вселената, като че ли просто Вселената е като жив организъм за тях и те са едно цяло с този организъм и се оставят на течението, без да искат да насилват нещата, без да имат някакви стремежи и амбиции. И това доверие, аз за първи път го изпитах, за мен е било непознато това чувство. Просто да се оставиш на течението, как да кажа, да знаеш, че всичко е добро, че си на вярното място, на точното време и че се случват неща, които ти помагат да израснеш. И това не са, биха могли да бъдат празни приказки, но когато човек ги почувства, вече не са празни приказки, вече е нещо реално. Добре, хем по течението, хем обаче те в същото време са хора креативни, съзидателни, нали? Аз нямам предвид пасивно по течението. Градът си техния свят. Да. Ако говорим съвсем конкретно, нали, Индия е една от свръхбързо развиващите се икономики в света. Как се съчетават тия две неща? За тези, които не са се докосвали до него, е невероятно трудно да си го представят, камо ли да го разберат. Също така аз имам тенденция да виждам идеалните неща. Вие казахте, че дипломната ми работа беше за образа на магьосника. Това исках да ви питам, дали възприемате това като чудо или просто като една реалия, която трябва да я декодираш и като я разбереш, вече тя е твоя и ти си нейн. Не като чудо, може би, но просто тръгвам с подхода, че има нещо хубаво във всеки човек и във всяка страна и във всяка ситуация, в която попадаме. И съответно търся хубавото нещо. Някой път това ме заслепява, някой път много ми помага, но някой път си живее като в приказка. Това ви промени в така чисто индивидуален план. Искате да кажете, че сега не сте точно това, което сте била преди. Да. Има промяна. Да. Да. Безспорно едно от нещата, които се промени, че сте станала по-спокойна. Да. По-търсеща. Да. Друго какво? По-широко скорена, по-толерантна? Бих казала, че в един момент просто няма някакво желание за надпревара или за някаква амбиция. Вие казахте преди малко, нали, не е необходимо човек да се остави по течението, но някак си, разбира се, трябва да се опитва да следва мечтите си. Но ако нещо не се получава, с течение на години трябва да знае също и да има доверие и да се отпусне и да си рече, трябва да има някаква причина за това. Доста светове съм видял и аз искам да ви попитам следното. Това не ви ли все пак
отпуска и не ви ли убива темпото за работа? Защото вие имате и амбиции. Ето, имате 2 книги в парижкото издателство Аларматан. Имате докторат на тема образа на магиосника в приказната литература. След малко ще ви питам. Значи, стимулира ли ви да работите това ново състояние, тази промяна? Аз винаги много съм хора имала... се отпускат и стоят пасивни, съзерцават. Не, няма такова нещо. Повечето българи си представят така тая работа. Да. Че едно от този тип духовно извисяване означава да легнеш на хълбук и да чакаш нещо да се случи. Ако се случи, хубаво, ако не, не. Аз от 7 годишна исках да бъда писателка всъщност. И мисля, че човек трябва да следва мечтите си, че мечтите му не са напразни, не са случайни и че просто когато наистина силно желая нещо, трябва да го последва. Значи за мен никога не се е поставил този въпрос, дали да го направя или не. Правила съм го. Въпросът е такъв, че след Индия някак си съм по-спокойна. Как следвам мечтите си, но някакси без стрес. Винаги продължавам да правя всичко, което ми се струва правилно, което ми харесва, което ме привлича. Лягаш, спиш, събуждаш се щастлива, работиш. Работя, преследваш мечтите си. Въпросът е, че търся работа, която ми достави удоволствие. А къде по-лесно се издава книга? В Париж, в Аларматан или в София Дамян Няков? И още историите на тези книги какви са, накратко? Разбира се, ме интересува повече това, което е пред мене. Индия и Малкия Тибет, от Хималайте до пустинята на издателство Дамян Няков. Но първо кажи за тези, за френските книги. Значи историите бяха малко приказни. Те си излязоха приказни. на френски там. Те си излязоха на френски. Ти на френски ли ги пишеш? На френски ги писах. Това беше дипломната ми работа там след 4-та година магистърска степен. Всеки трябва да си избере дипломна работа, по която да пише. И аз, понеже много обичам приказната литература, си избрах приказната литература. Избрах си приказното и смъртта, защото бях чула един френски академик, който твърдеше, че приказките били за деца, били винаги с хубав край, свършвали, че нищо не може да се научи един вид, един възрастен човек не може да научи от приказките. И аз се възмутих от това нещо, защото дори като възрастен обичам приказната литература. Избрах книги, които ми харесват. Избрах Властелина на пръстените, избрах Питър Пан, Приказка без край, Малкия принц. И реших да видя как е представена смъртта в приказната литература, за да покажа на господина. Той господин е починал, но както и да е да тълкувам, да анализирам неговата фраза. Разбра ли как е представена смъртта в тези 4 книги? Не. И просто реших да покажа, че приказната литература е калейдоскоп, не е нещо розово, не е нещо бяло, че има всички цветове на дъгата в него. И това беше дипломната ми работа. След това работих върху Дядо Коледа, митът за Дядо Коледа, откъде се е зародил, как идва. И в деня на защитата ми, публична защита беше във Франция, след 5-та година, в журито имало една жена, която работила в издателската къща Аларматан. Аз дори не съм знаела. Тя беше на защитата ми и след защитата дойде при мен и ме попита дали искам да издам книга. И аз естествено казах да. То си е жив подарък. Пиленцето каца на рамото и изведнъж ставаш автор с издадена първа книга, после втора книга. А как стана с тази книга, която тук Дамян Няков е издал? Също беше приказна история. Тук има много голям интерес към тази тематика, много добре знаеш. Започнах да чета една биография на френската пътешественичка Александра Давид-Нер и прочетох, че тя като е пътешествала, така е описвала своите неща. И аз реших, че имаме много красиви снимки от това пътуване и че ще бъде хубаво, може би, да се издаде обувка снимки. Десетки години обаче е пътувала, нека да подчертаем това. До 100 годишна, на 100 години си извадила нов паспорт. Да. И реших, значи, да опитам с фотоалбум. И се свързах с една моя позната, която е издателка и я попитах какво мисли. Тя каза, че според нея просто няма да може да се направи фотоалбум. В момента в България би било много трудно. Нерентабилно. Да. И ми каза, защо не се опиташ по-скоро да напишеш нещо към снимките, поне да има някакъв текст. И аз отидох в библиотеката, взех си книги за Индия и започнах да пиша някакъв текст към снимките, който всъщност се получи доста обемист. Значи, всъщност стана обратното на общо приетото. Абсолютно. Текст по снимки. Да. Picture to write, както има един такъв метод в телевизията. По картината се работи. Книгата започна да се пише. Просто започнах да пиша и продължих да пиша. И въобще не съм очаквала, че ще има книга още по-малко пък с такъв обем. Неординарен подход всъщност е причината да се създаде тази книга. И след това започнах да търся на издателство, което би могло да хареса тази книга. Бях във Франция тогава и видях, че издателство Дамян Няков са публикували книги на Александра Давид-Нер, заради която се роди идеята за моята книга.
и ми изпратих един имейл с няколко глави от книгата. Дистанционно? Дистанционно Без да се бях, да. Да. И изпратих един имейл и получих отговор от госпожа Марусия Якова, която ми каза, че ще има конкурс в Министерството на културата и че ако до 2 седмици успея да им изпратя пълния текст, ще може да участваме в този конкурс, те да участват с моя текст. Само за 2 седмици, след 2 седмици. То беше почти то беше готов. ли готово всичко? Ами имаше главички, които липсваха. Тоест така. не можем да приемем, че за 2 седмици е не, препускано и дописано. Не, аз я започнах през ноември и я завърших през януари, 3 месеца. 3 месеца я писах. Пак е бързо. И след това участвахме в конкурса и го спечелихме. И аз тогава се прибрах в България и се срещнах с госпожа Якова. И тя имаше много интересна. Просто си затваряш очите и казваше: виждам книгата в такъв формат, виждам текста в 2 колонки, виждам снимки. Просто имаше вече идея и нейната идея се оказа много добра. На мен много ми допадна. Хареса ми, после Рада Якова направи корицата и аз фактически предадох текста в формат Word и получих готовата книга. Не съм я виждала между двата етапа, не съм виждала как са подредени снимките, как е подреден текста. Просто получих готовата книга и тя много ми хареса. Добре, хайде да се върнем малко към доктората за образа на магьосник в приказната литература. Значи, не магьосника изобщо, а само в приказната литература. Той се получи в крайна сметка Това магьосникът на добрия изобщо. магьосник ли? Всякакъв На магьосник. всички магьосници? Да. Ами, в приказната литература, защото магьосника като такъв не съществува в нашето общество. Той в Тибет съществува, да речем, но в Западна... Тибет съществува. В Европа не съществува, няма Така. такова нещо. Или се брои за шарлатан, или се брои за някакъв мистик, такъв Платени нередовен. хороскопи, ясновидци с... По-скоро магьосника, който трансформира реалността наистина, не който вижда в бъдещето. Аз трябваше да направя един избор и не взех гледането в бъдещето, защото просто трябваше да се направи избор. И взех магия правена от човек, не от елфи, не от джуджета. Избрах От магията човек. правена от човек, Така. който трансформира реалността. Значи магията като определение беше съзнателна трансформация или несъзнателна трансформация на реалността. И значи в средиземноморските и славянските приказки, така започнах. И понеже първата част беше посветена на магьосника в религиите, защото отначало магьосникът е съществувал през средновековието, бил преследван и така нататък. Да. И фактически Горени в един момент е наклади. изчезнал. Беше малко трудно да се пише за нещо, което официално не съществува. Но в крайна сметка се получи страшно интересно. Първо беше образа на магьосника през призмата на християнството, на езическите религии, на мюсюлманството, на исляма и на юдаизма. Да се видят разликите, да се видят приликите, дали това дава промяна в приказките. Втората част беше посветена на образа на магьосника в приказките. Отначало беше чисто физическо, как изглежда, с какви хора обграден, къде живее, така нататък. И третата част, аз започнах с някакъв смътен план. И третата част се получи магьосника като символ и магьосника във всеки от нас. И мисля, че пътуването ми в Индия доста ми повлия за написването на третата част. Всъщност всичко беше свързано. Добре, може ли да се каже след едно такова изследване, което вероятно ти ще продължиш след време, че магьосниците по-скоро си приличат? Да. Или са много различни, много разнообразни? Изглеждат различни, но си приличат. И дори много шокиращо за мен дойде откритието, че добрите и лошите магьосници си приличат. И че всъщност, ако вземем приказките, кои са повече? Съществуваме и че имаме някакъв свят. Може би са поравно. Всеки си го дефинира, но какво от двете неща би означавало? Че има баланс, баланс. Противоборство, което просто общо взето остава милиони години на едно и също равнище и никой не взима прекалено много връх. Или че точно заради това, че съществуваме и света е хубав, все пак може би добрите взимат малко повече връх. Значи образът защото на магьосникът... ако лошото беше зело, нямаше да има нищо. Така си мисля. Отначало се зароди идеята, може би аз търсех някакъв магьосник или беше на един такъв кръстопът в живота ми, когато ми беше един тежък момент и просто, може би, търсенето и избора на целта на тая теза беше да се намери магьосника. Какво е магьосника? Защото в приказките героя среща магьосник, който му помага. По някой път среща магьосник, който му вреди. Да.
За мен беше огромно откритието да забележа, че магьосника, който помага и който вреди, всъщност и двата магьосника правят така, че героя да достигне до едно и също място. Той прави победа. Дали удържа победа над лошия магьосник или е подпомогнат от добрия магьосник, той стига в крайна сметка до едно израстване героя от приказките. И лошия магьосник всъщност не му пречи, а просто го кара да расте. И аз по натура съм доста така, възпоменявам се лесно, като видя нещо, което ми се струва несправедливо. По природа съм, как да кажа, революционер или реагирам на нещата, които ми се случват несправедливи. Не, благодаря. Политик, експерт по магьосници не сме имали, но що пък не? И просто видях отначало в приказките, че лошото и доброто водят до едно и също нещо и после приложих това нещо в живота и че всъщност лошите моменти ни карат да израстваме. И лошите моменти не ни вредят и всъщност лошото и доброто е едно. Трудно е да се възприеме, трудно е да се разбере, но е така, за мен е така. Имаш ли си някакви, ако не е тайна, разбира се, планове за нещо подобно или различно, бъдеща книга или книги? Тази сега си за тая нямах план. Безспорно, тая е много прекрасна книга на Дамян Яков. Тя ще бъде представена следващата седмица, в сряда, доколкото. Да, на 24 юни от 18 часа в Столична библиотека Зала Надежда ще има. 24 юни, сряда ли беше? Да, в сряда. Така. А след това, последва албум, може би, или книги за магьосници? Ами ако намерим някакъв спонсор, който е заинтересуван, който обича Индия, обича снимки, може да се стигне и до албум. Но може би ще се опитам да издам тезата си в Франция. Но нямам някакви планове за... Във Франция да издадеш? Да. А може би и в България? Може би и в България. Илюстрована? Да, с снимки от Индия. Ето сега, пример. Не знам ти какво мислиш, но аз самия бях много изненадан от успеха, да речеме, на Хари Потър. Още повече съм изненадан, защото забелязах, че страшно много зрели и възрастни хора са увлечени не по-малко, отколкото децата. Да. Какво в човешкото съзнание, или може би подсъзнание, прави така, че хората да имат потребност от приказки? То очевидно това. Това, че сме обърнали гръб на тази част. Защото, например, в Тибет магьосниците съществуват. Те са прияти като... Това е, да не кажа професия, но има такива хора. Знаят, че е възможно да има такива хора. Ние с рационализма сме обърнали гръб на една цяла част от нас, която е огромна и която продължава да е в нас. Значи магьосникът е архетип. Юнг и последователите му имат архетип, който е наречен магьосник. Всеки един от нас го има този архетип. И ние сме обърнали гръб на този архетип, но вътрешно чувстваме, че ни липсва. И може би търсим път към него, обратно към него. И мисля, че все повече хора всъщност по един или друг начин ще бъдат завладени от приказното. Вие знаете колко много млади се обръщат към, да речем, видеоигри или приказна литература. По някой път дори може да бъде пагубно, ако се търси навън. Трябва да го потърсим в нас, за да доведе до нещо добро. Да осъзнаем, че във всеки от нас има магьосник. Това съществува. Във всеки от нас има потенциал да променим реалността. Или да последваме мечтите си, да я изградим по наш образец. И просто трябва да се обърнем към тази част вътре в нас, за да не я търсим навън. Всичко това означава, че всъщност хората недостатъчно си вярват. Трябва повече вяра. Да, трябва... Ти затова си и кръстена вяра. Така, трябва също да се обичат. Всеки един да обича себе си, за да може да обича и другите. Също това видях. Добре, ако тази вечер се отвори са вратата, влезе добрия магьосник и каже: Вяра, ето ти тук 2 билета до Индия и колкото да изкараш 3-4 месеца, тръгваш? Веднага имам готов маршрут, даже знам какво искам да направя. Имаше цели градове, които не успях да видя. И искам да видя Непал. Веднага тръгвам. Алтернативата на Индия? Друго място, от което може би ще се роди една книга след време? Много искам да направя... Има един път на Сантьяго де Компостела. Поклонниците. Да, пилигримите, които го минават пеш всяка година. Ще ми бъде много интересно да го направя този път. Макар че аз не съм спортист и съм по-скоро така един мързелив и спокоен човек. Няма нужда. Тук преди 2 месеца беше един човек, който е минал по този път. Това ми се иска да направя. И скоро ще ви запознае. Той, между другото, е французин, но живее в България. Много ще се радвам. Добре. Аз също благодаря много поради прозичната причина за завършване на време. Благодаря ви. Ще приключим така и нека да си обещаме, че при появата на следващата твоя книга, пак тук, първо при нас в Евроком,
Благодаря. Окей, добре, и аз благодаря. С това завършваме, уважаеми зрители. Останете с нашата програма. Ще се видим следващата седмица по същото време. Приятна вечер.